Няма да е стандартния подкаст, който сте свикнали да гледате в България. Няма да е подкаст за бизнес, няма да е подкаст за тренировки, хранене, както няма да е и религиозен подкаст. Това ще е нещо много интересно, което вярвам, че ще се превърне в вдъхновение за изключително много млади българи. Виждайки обществото, в което живеем и моралните ценности, които са общо приети, са малко така западнали и на педестал са поставени едни поведения, които оговат душата ти и я ограбват по-точно. Ние имаме едно нещо, което всъщност ни е общо знаменател и нещо, където пак се събираме, именно книгите, които даже не сме се оговорили, са всички сме си ги взели, Абсолютно никой не ги е докарал и това е нещо, което ни събира най-вече. Аз, понеже съм израснал на село, едно село близо до Русе, там има един скален манастир на 1 километър от вкъщи и винаги така съм се осамотявал. Примерно, ако имам някакъв проблем и нещо като дете, съм ходил там и така съм разговарял. Но с кого съм разговарял, никаква идея не съм имал. Бил съм атеист, имал съм период, в който съм бил атеист. Имах период, в който бях силно заинтересован към будизма. Чел съм литература, опитвал съм се да практикувам йога, защото те пък са много там увързани с танците, полезно и така нататък. Но по никакъв начин не съм виждал бенефита от цялото нещо и просто не е било моето естество. Здравейте, братлета! Здравейте на нашите зрители в YouTube. Вие се намирате в подкаст без име, а това е моят радиоглас. Но не е без име подкаста, не се казва без име. Да, просто наистина нямаме име за подкаста. Здравейте на всички, благодарим, че сте отворили това видео и вярваме, че не се намирате случайно в него. Амен. Следващите минути ще разберете малко повече за нас и защо въобще се случи това видео, но за начало ние сме 3 отделни личности, които вярваме, че са заедно и са свързани по някакъв промисъл. И се надяваме това нещо, което стартираме, да не приключи днес, да се продължи напред във времето. И най-вече да бъде от помощ за всички вас, които гледате. Няма да е стандартния подкаст, който сте свикнали да гледате в България. Няма да е подкаст за бизнес, няма да е подкаст за тренировки, хранене, както няма да е и религиозен подкаст. Това ще е нещо много интересно, което вярвам, че ще се превърне в вдъхновение за изключително много млади българи. Амин. Да. Това не е визията, да. Много яко. Да. Ако искате да започнем с някой да се помоли от вас двамата. Да. Добре, аз мога да започна. Окей. Let's go. Отче наш, благодарим ти, че си ни довел до този ден. Благодарим ти, че имаме дъх и ритъм в сърцата. Благодарим ти, Господи, за това, че си събрал пътеките ни и ние заедно се намираме в точно тая зала, в този час. Смири сърцата ни, Господи, и нека да не издигаме егото си и себе си, Господи, а ти да си епицентъра на всичко, което правим и с всичко, което действаме. Не е чрез нашето его, а чрез изпълнение със Святия си Дух. Истината е, че на моменти всеки един от нас не знае къде е и на къде отива, като пътник без посока. Но ние взимаме пътеводител, а именно ти, Господи. Ти си нашия път, истина. Ти си нашия път, истина и живот. И ние ежедневно се предаваме на Теб, Господи. И ти благодарим още веднъж, че си ни събрал. Благодарим ти, Господи. Амин. Амин. Благодарим ти, Господи, че, както каза Марио, благодарим ти, че си ни събрал. Благодарим ти за твоя промисъл. Вярваме, че няма нищо случайно в Господа. Вярваме, че това наше начинание ще бъде изцяло за твоя прослава и за да достигнем недостигнатите. Вярваме, че има нужда това нещо да се случва в България точно тук, точно сега. И нека наистина
не те посрамим, нека не те похулим по никакъв начин, но да помогнем хората да те познаят по начин, по който не са успяли до сега. Нека да достигнем сърцата на отрудените и обременени хора, които търсят изход и за съжаление го намират по лоши пътища, кой с алкохол, кой с наркотици, хазарт или всякакви други изкушения, и да покажем на хората, че има само един утешител в лицето на Святия Дух и в лицето на Троичния Бог, на Бог Отец, Бог Син и Бог Святи Дух. И силата на Святия Дух наистина да достигне до сърцата, до душите, до духа на хората, да ги обнови, да ги умие и да им даде радостта, която смятам, че и тримата сме изпитали и изпитваме всеки ден в Божието присъствие. Амин. Амин. И тримата може да се съгласим, според мен, че се случва нещо в България. Да. Особено с младите хора, и вярвам, че наистина ще достигне до правилната аудитория и че се случва едно наистина събуждане в хората. И той в цял свят. В цял свят, да, абсолютно. Не само в България, но в цял свят. Не само в България, да. И социалната мрежа е един добър инструмент да достигнем хората. Такива разговори да влязат по полезрението, тъй като са малко табу. Реално не сме казали какво се случва и какво правим, не дефинирахме, тъй като ние конкретно наистина нито имаме име, нито имаме някаква конкретна решетка и строг план как ще действаме за напред. Това, което се случи, е, че накратко, след като се запознахме и си направихме един общ чат, ще говорим малко повече по темата след малко, но накратко за хората, които влизат от началото и слушат, направихме си един общ чат, в който да си пращаме рилове и клипове, свързани с вярата, преди няколко месеца, и буквално преди няколко седмици решихме, че е хубаво тези разговори, които водим ние, всъщност да стигат до хората, защото ние и тримата имаме вярата и тримата по някакъв начин се изграждаме и се изпълваме, когато си говорим. Буквално се изграждаме, когато си споделяме тия теми, но според мен ще е изключително полезно хората да могат да слушат нашите разговори с ясното заявяване, че нито сме учители, нито сме пастори, служители и нещо подобно. Ми сме буквално 3 счупени съда, в които обаче вярваме, че Бог може да използва, за да лепи душите наистина счупените души на много хора. И да, просто това според мен е важно да се каже, че нямаме някакъв план, нямаме някой, който да стои зад нас, нямаме спонсори, нямаме... Категорично. Защото някой ще каже сега тук кой ги създаде тия, никой не е създал. От коя фондация взеха пари, буквално съвсем случайно наистина се случва всичко. Бих добавил едни млади ревностни вече бащи, защото и тримата имаме нещо общо и то е, че сме бащи. И сме достигнали до такъв етап. Сме жени, хълките, да изкараме хълките, тук те блестят. Носим ги, жените да знаят, че не сме си ги махнали. Така, мисълта ми беше, че сме млади родители, даже на моменти аз такъв, гледайки се в огледалото и някой път си казвам, виж се, Марио, ти си вече баща. Но на къде отивам с тази идея, че едни млади мъже, които търсят по-висш смисъл в този живот, този свят, ти като погледнеш само детето си кажеш, има нещо по-висше, нещо по-велико на този свят. И нещо, което не събира е, че и вярвам, че и тримата го осъзнаваме това, и виждайки обществото, в което живеем, и моралните ценности, които са общо приети, са малко така западнали и на педестал са поставени едни как да кажа, материални не само материални, едни поведения, които оговат душата ти и я ограбват по-точно. Ние имаме едно нещо, което всъщност не е общо знаменател, и нещо, където пак се събираме, именно книгите, които даже не сме се оговорили, всички сме си ги взели. Абсолютно никой не ги е докарал. И това е нещо, което ни събира най-вече, бих казал тук. Че това слово
тази литература в тази книга, книгата на книгите е едно нещо, което ни кара да погледнем живота по един различен начин. Лука 4.4. Не само с хляб. Не само с хляб, с всяко Божие слово. Тоест, стараем се да го живеем това нещо. Реално това е много важно да се упомене още в началото, че не сме ги извадили тия библии да се правим нещо много религиозни или тук тримата пастори тропнаха с библиите и сега ще ви кажем как да вярвате в Господ. Не, истината е, че вие може да не се съгласите, но както гледаме на храната ежедневно като нещо, което не ядем, само ако да кажем неделя е деня за Бог, в който ходим на църква, както не се храним само в неделя и после да гладуваме цяла седмица, така и с Библията, т.е. ти не можеш да разчиташ само един ден седмично, ще идеш на църква, ще чуеш някаква проповед или ще прочетеш някакъв стих и после до следващата неделя, нали, ще гладуваш. Всеки един ден ние трябва да се храним, трябва да бъдем в Словото, защото Бог е навсякъде, Бог е всевиждащ, се присъстващ и така нататък, но колкото по-малко време прекарваме ние в Неговото Слово, толкова повече се отдалечаваме от Неговите заповеди, наставления, присъствие. Това, което правим всъщност ние в момента е да се доближим, защото той е обединителя. Тоест, той ни обединява в момента. Ние с причината да сме тук е именно Бог. И защото и тримата сме изключително ревностни и всеки може да го види в другия. Не е просто някой да търси нещо, просто изгода. Просто това е нещо, Бог е причината и по с тази наша група, която си създадахме, реално ние в ежедневието си има едно местенци, едно от много реално, в което темата отново е Бог. Абсолютно. И не само, аз вярвам, че ви имате и други места, в които реално приятели, близки разговори, постоянно ежедневието ни е заобградено с това да търсиш, да опознаеш, да се доближиш до Бог. И може би по някакъв начин сме оставили настрани един живот, който преди сме водили и сега всичко, което деца вика, всичко, което правим, да е за Бог и за Негова прослава. Много хубаво тръгваш, аз малко взимам ролята като не титулувам водещ, просто съм единствения с тефтер. Ние го бяхме казали преди това, че ти ще е интересно наистина да почнем лека по лека по въпросчетата, така че да не се разхвърляме много, а хората да могат, нали, да чуят. Може после да ги сложим в подкаста като такива точки, нали, в които хората да могат да чуят определени неща. Нека започнем с това, кои сме ние като цял, смисъл всеки един от нас като личност, кой е, да се представи накратко, с какво се занимава преди нещата за вярата. Просто кой е той. Кой ще започне? Аз. Добре. Аз съм Симеон Йорданов. Поп Симчо. Симчо Мопен. Да, занимавам се с попинг танци, който не знае какво е това, може да види, да напише попинг, ще разбере. Да, на 15 години вече съм професионален танцор. И отскоро създавам и контент за различни брандове и общо взето това е за мен нещо, което гори в мене първоначално са танците. Разбира се, Бог е на първо място, но ти каза, че после ще говорим за вяра и така нататък, но всъщност вярвам, че Бог ми е дал този талант, конкретно танците, за да мога чрез тях да прославя Господа и да достигам хора, които може би някой друг не би успял да ги достигне. И вярвам, че всъщност всеки има различен път, всеки има различен коловоз, деца вика, към определена публика, аудитория. Но да, накратко с това се занимавам аз. Не си поп, това е просто в Инстаграм. Хората, които не разбраха шегата, просто в Инстаграм се пише Попинг Симчо. Да. И моята жена не беше разбрала, нали, че става въпрос за попинг, просто му казваше Поп Симчо. Поп Симчо. Между другото и други хора са се бъркали. Но не, попи не се подиграваме на някой, ако си помисли нещо, че се подиграваме, не се подиграваме, просто е закачка с името му в Инстаграм и това, че е вярващ. По ред на номерата продължавам аз, Огнян Павлов, по-познат в пространството като Fire или Фирето. По-голямата част от знания ми по този момент се занимавам с музика.
но определям себе си като артист. Не искам да се лимитирам до рапър, защото не знам за напред какво предстои, не искам и да лимитирам и Бог. Радвам се да правя просто всичко креативно под това небе, което мога да правя. Вярвам, че всяка една креативна дарба абсолютно е от Бога. И имам един от първите ми татуировки, един от първите ми татуси всъщност е Born to Create. Вярвам, че Бог като творец и като ние създадени по Божи образ и подобие, сме създадени да творим като твореца. Имаме малка част от тази негова способност и вярвам, че всеки един от нас е творец в своето поле и е задължен да твори, без значение дали някой ще бъде готвач, дали някой ще бъде бояджия или ще бъде музикант. Но да, накратко, това е женен мъж, баща с едно дете момче на година и 5 месеца. Хобита, не знам, бойни спортове, фитнес и богословие последните години. Това е нещо, което ми е изключително на сърце. Учих, зароди се покрай библейското училище, което посещавах в църква Пробуждане. След като напуснах църквата, учих известно време, не завърших, но учих известно време богословски курс в семинарията. И така като гледам за напред, някъде в бъдещето виждам със сигурност да запиша богословие в висше учебно заведение, когато живота и времето позволяват, но определено съм theology geek в свободното си време последните години и това е нещо, което така изключително ме зарежда. Да чета, да разбирам повече за църковната история, за различните традиции, църкви. Мега. И да, идеята е в момента аз като... Но да, нека да... После за вярата. Аз като най-непознат на аудиторията, просто едно народно момче от Добрич, което има сърце и за Бог. Занимавам се също така с музика, неофициално. Имам предвид прави с някакви неща, спамя ги тях двамата редовно. Скоро пуска микстейпа. Да, микстейп такова, да. Ще изкърти каските. Не, това не е сигурно. Това не е сигурно, но да, занимавам се най-вече с видеография. Снимам най-различни сватби, събития, музикални клипове, като ми се даде възможност. Бих казал, че все още го развивам това, тъй като в град малък като Добрич няма кой знае колко поле за изява и прочее, но слава Богу успявам да прехранвам семейството си с това. Нали, с съпоставка София, тук е меката на деца вика на контент creation, както и в момента малко много създаваме контент, но да, 32 години, скоро 33, Христова възраст. Да, женен, едно дете, момиченце. Ти си кой номер? 9? 9-3. 9-3, 9-5. Аз съм малко милениум. Да, аз съм 9-8. Значи милениум, ти влизаш леко към джензи, ама май още си Джензи съм. Това е интересно да кажем, че нямаме име за подкаста, така че долу в коментарите, ще спамим през целия подкаст, долу в коментарите пишете предложения за име. Като ви казвам, че наистина не е нещо планирано, буквално е супер спонтанно, като повечето неща, които се случват. Супер спонтанно решихме да дойдем, взехме студио под наем, това не е наше студио, не е наша техника, платихме т.е. ще си платим, още не сме платили, мога да направим бомба и да тъхнем. Отглеждах прозореца, високо е. Реално си наехме студио, в което да запишем този подкаст. Марио пътува, между другото, това е велика история. Той пътува с пален вагон на БДЖ от Добрич до София. И се срещнах с двама невероятни хора. И в смисъл, правим някакви супер луди неща. Съботен ден е, както чухте, и тримата сме женени. Вкъщи ни чакат жени, всеки кой, не знам, на някой е приготвил крикет бата, на друг бейсболна бухалка, но жените ни чакат с бухалки вкъщи, защото събота сутрин дойдохме тук да си говорим за богословие и за Библии. Изобщо да стартираме нещо. Така че да оцените наистина какво се случва и колко е шантаво и да наистина моята молитва е този подкаст е просто хората да видят колко велик е Бог и по колко шантав и як начин наистина работи и се движи. И
ние се опитваме постоянно да го дефинираме, нали, коя е правилната вяра, коя е правилната църква, кой е правилният начин да го славиш, как да се Този подкаст, лично моята молитва, не знам за вашите, но някак си хората да усещат Бог без конкретно да се... Няма тук да говорим коя е правилната църква, коя е правилната вяра, какъв е правилният начин да стигнеш и всеки ще споделя своята история, но наистина искам Бог. Молитвата ми е хората да видят Бог и да усетят Бог през нас и през нещата, които ни се случват, защото наистина те са толкова невероятни, че само може да се опише с Божа работа. Това хубав български израз Божа работа. Как дойде петък вечер фана спалния вагон. 8 пъва. Да, но аз имам едно предложение, момчета, дайте да споделим малко на хората, които гледат реално как се запознахме, защото аз мисля, че това е много интересна история. Тъй като ни се запознахме в църква, няма да кажем коя точно, но срещнахме се в църква и нещо, което на мен направи много голямо впечатление, така ми в момента, в който взехме причастие заедно. Естествено към такъв... Беше много странно. Аз даже не очаквах да са... Не това е момента, в който с теб се запознахме. С Симчо бяхме се виждали вече един път. Първият път се запознахме в Добрич на една палатка, в която имаше благовестия. Симчо дойде. Какво сте правили на палатка в Добрич? Пита някой. Не, беше много... Така звучи малко. Не, той е палатка. Палаткаджи. Не, то е, но ти би могъл да споделиш малко за... Да, то е всъщност палатъчно служение, като реално си представете наистина голяма палатка, огромна, като циркула. Като циркула, да. Били Грем. Да, буквално. Може би оттам заедно, да. Да, и всъщност родителите на жена ми водят това служение, обикалят цял свят, буквално. В момента ще ходят в Куба. Велико. Да, и всъщност те са мисионери, разпространяват благовестието навсякъде. И всъщност където успяват, дори отварят църкви. Много, много яко. И всъщност бяхме в Добрич с тази палатка 10 дена. Да, и там се запознахме реално. Да. Иначе с тебе се познаваме още от 2020 година. Той сега ми припомни, аз бях забрал реално от фудкорт. Той работеше в фудкорт. Да. Не бяхме вярващи. В смисъл, ти беше православно вярващ. Не бих казал, че съм бил. Не, в смисъл, хората, ако ми слушат песните от този период, бъса, къса и така нататък. В смисъл, такива неща пея. Въобще не искам. И двамата не бяхме вярващи като цяло. В смисъл, по-скоро сме били някакви такива по каналния ред. Това, което може би повечето хора в България се описват като православен, просто защото сме такава нация. Да кажем културно вярваш. Просто казваш, че принадлежиш към нещо без реално да знаеш какво принадлежиш. Все едно казваме, ние сме българи, ама никога примерно не си занесъл цвете на паметника на някой велик, примерно, революционер или така нататък. Просто ти културно принадлежиш към България. Никога не си направил нещо хубаво. Така, по този начин, може би сме били вярващи. Никога не сме отдавали някаква слава на Бог. Не сме влизали в църква. Как го нарича пастора, моят пастор в Добрич? Пастор Ники, ако гледате, поздрав. Наричаме ги ВК. Да, християни. Това е много популярен. Велик ден и Коледа. Не сме били толкова... Но в един момент реално... Пак казваме, не се подиграваме на никой. Не, категорично. Това е интересно, между другото, защото си говорим как се запознахме. Може би първо е хубаво да споделим с хората, всеки от нас, как е стигнал до вярата. Пътя му до вярата. Защото това, което е интересно, ти спомена, нали, пастор, споменахме църква. Много е интересно да споделим с хората. Вие двамата сте членове на евангелско-протестантски църкви, като аз съм по-скоро клоня там. Имам така по-скоро желание да стана, но в момента съм търсещ, така се определям, нали. Чета, което ме обърква още повече, колкото повече чета, но вярвам, че Святия Дух ще ме заведе на място, на което трябва да бъде и да служа на Бога. Но да, нека всеки да разкаже пак от Симчо да почне. Всъщност, като цяло винаги съм бил търсещ и излизам от точно ВК, както казахме, семейство, Велик ден и Коледа. Винаги ми е било интересно.
аз понеже съм израснал на село, едно село близо до Русе, там има един скален манастир на 1 км от вкъщи и винаги така съм се осамотявал. Примерно, ако имам някакъв проблем и нещо като дете, съм ходил там и така съм разговарял. Но с кого съм разговарял, никаква идея не съм имал. И винаги съм бил търсещ. Минал съм бил съм атеист. Имал съм период, в който съм бил атеист. Имах период, в който бях така, силно заинтересован към будизма. Чел съм литература, опитвал съм се да практикувам йога, нали, защото те пък са много там увързани станците, полезно и така нататък. Но по никакъв начин не съм виждал бенефита от цялото нещо и просто не е било моето естество. Вярвам, че реално Бог ме е предпазил до някаква степен от това и е имал някакъв план за мене, за бъдещето ми, така че не се е получило. Но 2020 година всъщност, точно когато COVID беше, COVID-19, какво беше? COVID-19. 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 Кировек. COVID-19. Поздрави за бат Киро, ако гледа. Да, тогава всъщност се запознах с жена ми, слава на Бога за жена ми. Тя реално така с нея след като се запознахме всъщност повярвах в Господ Исус Христос. И до ден днешен аз, когато ме питат, всъщност не се определям наистина като протестант, православен. Да, общността ми е протестантска църква, но всъщност се водя наистина служител на Господ Исус Христос. Просто имаш сърце и... Да. Не обичаш да се поставяш някакъв кафес в някаква кутия, като рамка да сложиш. Мисля, че и тримата могат да се категорично. Така да се... Да. Ако днеска ни питат тримата, обособим с този термин последовател на пътя, последовател на Исус. Защото първите християни реално са се наричали последователи на пътя. Followers of the way, нали, of the path. И християни чак в Антиохия, мисля, че Деяния 10 глава, мисля, че е първият път, в който в Библията споменава християни. И мисля, че са над 300 пъти, в които нали, са disciples, т.е. ученици, последователи са наречени така членовете на тази ранно юдейска секта, защото те са били наричани назорейската секта. Нали? Хората сега се обиждат, нали, като някаква секта, но и християните в началото са били наричани членовете на назорейската секта, нали? Като отделени от юдейската общност по някакъв начин. Християни десетки пъти, ако не и по-малко, е използвано в Библията, което е много, много интересно, че самата Библия определя апостолите като ученици, нали, последователи. И ни дава една перспектива, според мен, защото като хората обикалят, нали, и казват, аз съм християнин, аз съм православен, аз съм протестант, аз съм католик, малко все едно слагаме една значка на ревера, аз говорих за това в последния си влог. И слагат една значка, с която заемат позицията на утраси, нали, като на крайни фенове на футболен отбор. И казват, аз съм православен, за това и почва, нали, настъпването. Аз съм протестант, за това почва настъпването. Аз съм католик, за това и според мен, нали, и на тримата целта ни е по-скоро да има такъв дори интерконфесионален диалог за напред в подкаста. Да каним и такива гости, които да могат да представят по най-добрия, цветния и така красив начин тяхното изповедание и техния път. И вече хората всеки да може да си решава за себе си и да е свободен да търси. Но нямаме за цел да налагаме на никого нещо конкретно. Като път учение, според мен, нали, най-хубавото на подкаста е споделянето. Т.е. всеки да споделя. И от това споделяне е зрителя, слушателя, който слуша, да може да си направи своите изводи и Бог да говори по някакъв специфичен начин на всеки един човек. Амен. Аз бих искал да върна малко както бяхме тръгнали реда. Как стигна? Как стигна и бих ви споделил малко. Аз идвам от семейство, което всъщност е вярващо. Ти си изцяло различен на нашия случай. Израснал съм в християнско семейство. От зародиш реално съм закърмен. Даже майка ми така се шегува, тъй като съм роден в София
въпреки че не познавам нищо от София. Аз ви казах последния път, за първи път видях НДК. И НДК-то на културата. Да, нали, неща, които за софиянци, примерно, Според мен повече не ги забелязват. Да. Но да, точно. За мен беше дай да пипна. Нали? То си е яко, то си е яко. Да, но предвид, че съм роден тук, но какво се случва? Моите родители са били на библейско училище тук, сега не мога да сетя как се казваше и къде точно е било, не съм ги разпитвал или ако съм позабравил. Но майка ми така се шегуваше: Мари, ти се зачинате едва ли не в присъствието на Святия Дух. По-женски така го казвам, нали? Защото докато са били в училището и са имали молитвени и прочее, пък аз съм бил там и се едва ли не докоснат от Бога. Шегувам се, естествено. Не да си помислят хората, че едва ли не е нещо по-специален, напротив, далеч от това, напълно естествен и нормален човек. Но имаше момент в живота ми, в който, въпреки че съм израснал в такова семейство, отклоних. Нали, идеята за Бог винаги е била там, но се отклоних и почнах да тъпя по светския. Нали. Сега всеки може да се препознае в търсене на авантюри, нощен живот и прочее. И съм се отдалечил от Христос, ако щеш. Ходил съм на църкви, но не е поради това, че аз го искам. Не е по мое поощрение. Тоест нещо, което вътре да ме кара: отиди. Като вече в по-напреднала възраст имаше един момент, в който съм ходил на най-различни, живял съм 7-8 години в Копенхаген, Дания, и там съм търсил различни общности, нали, защото идеята за Бог винаги е била в мен. Да. Нали, на това съм бил научен. Опитал съм се, отварям Библията, чета, къде разбирам, къде не. И съм търсил в някакви такива общности, като църкви реално. Просто съм ходил, защото си мислех, че това е, което се изисква от мен като християнин. Но в един момент почват някакви огорчения. Това, което американците наричат перформанс християни. Да. Ти си праведен, докато вършиш някакви неща, въпреки че сърцето ти е далеч. Аз съм го търсил със сърцето, но не съм разбирал. Поне това съм виждал, това съм правил. То малко ли много, няма да изпадам в библейски текстове в Стария Завет, но това съм виждал, това съм правил, това е, нали. Тогава започна моето пътешествие. Като после се прибрах в България и малко замря тази моя ревност. Имаше момент, в който така пак се беше кикстартнала. До момента реално, в който бих казал, че се стигна един катарзис в живота ми. Първо ожених се, семейство, дете, но малко преди да се роди всъщност детето, малката ми дъщеричка, загубих важен човек в моя живот, мъжка фигура реално, баща ми. И като човек, който реално беше като пастир моя. Аз не съм ходил толкова много на църкви. Ходил съм на различни общества, но за мен той беше пастирът на семейството, като главата на семейството. Всеки мъж е свещеник в дома, именно, домашната църква. Именно. Да. И когато го загубих, как да кажа, се почувствах като изгубената овца. И в един момент, въпреки така, че съм вече баща, но ти в един момент, ти не го осъзнавах къде се намирам. Бях в не бях възмъжал, бих казал. И до момента, в който, когато даже вярвам, че това, което се случи с баща ми, да ми помогна супер много да възмъжея и да си кажа: чакай малко, къде отиваш, кой си, на къде си, каква е твоята дефиниция, каква е причината да си този, който си. И оттам нататък така почнах по-сериозно Бог беше моето прибежище. Не знаех нищо друго, освен да отида при Бог. Понеже това баща ми казваше: дори мен да ме няма един ден, нали? Прави Господа своя прибежище и съвиши на своя обиталище. Там е пътя, той е истината, пътя е живота. Да, и така пак, нали, моята история е така, че тогава имах един момент, след като татко почина, нали, просто търсех Господ. Супер много търсех Господ. Но пък имах едно страхотно огорчение от църквите, тъй като някои от протестантските общества през 90-те години, те и вярваме много хора, ако могат да се съгласят, са злоупотребили с тяхното доверие, най-милото вярата им. За съжаление, потърпевши са били и моите родители.
И... Имаш предвид финансово? Не само финансово, то реално... Като отношение. Като отношение, нали... Айде не изпадаме в чак толкова, може би ще го оставим за някой по-дълбоко. Това е много интересна тема, между другото, която да се, нали, в бъдещи подкасти да се засегне манипулацията чрез... Защото действително заради такива... И според мен това го има във всяка една общност, нали, както се вижда и в католицизма, там при Ватикана с определени нали, кардинали с децата, нали, това, което се случва и... Има го според мен във всяка една църква, но да се, точно както казах и да се влияе на Защото като става дума за вяра, реално вярата е най-личното и вътрешно и човек, за да може да вярва, той трябва да бъде, тая хубава българска дума, vulnerable, трябва да бъде свободен, нали, трябва да се предаде напълно. И когато свалиш гарда, е много лесно да бъдеш точно както казват и манипулиран. И човек нали, и изключително важно да знаят, нали, хората, че защото това е според мен е изключително наложено в онлайн пространство. Аз пак казвам без значение коя църква, защото примерно ако стане въпрос за православие, така нали, поповете с мерцедесите. И забравят, че има едни примерно супер велики монаси, примерно, които са супер чисти по манастири, като едни светци, нали, от миналия век, Свети Серафим Софийски, примерно, който дори тук е в Руската църква, криптата му, Паисий Светогорец, Порфирий, Къвсокалевит. Има просто супер много интересни такива монаси от миналия век, които са супер съвременни. Човек, ако зачетете, нямат абсолютно никакъв паралел с... Както и в, нали, протестантските църкви, доста често хората казват, ще ида там, нали, да ми вземат парите. Това пак е базирано, нали, на лошите практики на едно лице, което опоручава, нали, генерално. Да. Тук вярвам, че всички тук мога да се съгласим в едно нещо, че в различните доминации, трите основни клона на християнството има страшно много отпадъчен материал. И едното от нещата всъщност, заради които сме се събрали тук, защото ние тези неща не можем да стоим така, не можем да се затворим очите и да кажем, не, това не се случва. И именно нашата подбуда, реално, една от подбудите, които да направим този подкаст е в един дарен момент, не в първия епизод, естествено да сочим някой, и то не го осъждаме, просто това не е окей. Нали? Вие какво мислите? Нали? Просто just a friendly talk, такова смисъл, приятелски разговор, защото всъщност истината е, че това е един приятелски разговор, който те първа се разгръща реално. И най-вече според мен е важно, нали, да го дори не е нужно да се назовават имена или конкретни случаи, по-скоро, защото това е, аз вярвам, съблазън за хората. Нали? Това, което Христос казва, нали, в притчата, ако някой от вас съблазни един от тия най-малките, като аз първоначално, като четох Библията, мислех, че става дума за децата, нали? А всъщност най-малките, като четох после, най-малките във вярата, т.е. тези, които са нови, които не разбират още. Ако един от вас съблазни един от тия най-малките, по-добре да си върже един воденичен камък и да се отдави в морето, нали, още сега. Тоест, за да не стига, нали, съда и това, което ще му се случи после. Истината е, че така много това нещо е много, как да кажа, тъжно, защото действително има много хора, които аз, да кажем, съм минал определени неща, които са ме травмирали. Има такъв термин, нали, в Америка, church hurt. В смисъл, някои неща в църквата, и както и ти, не знам, за Симчо, неща, които сте наранили, но вярата, според мен, е точно това, да осъзнаваш, че църквата е богочовешки организъм и човешкия фактор винаги ще го има, нали, ще присъства и винаги, нали, дявола ще се опитва да проваля, нали, но портите адови няма да наделеят в крайна сметка, обещано от Христос. И според мен надеждата, нали, упованието трябва да ни е точно в Христос и не да се отказваме и да се отричаме от Господа заради така грешни... Падението на някой. Да, има една много хубава притча, аз това ще... Я затворя тази тема, защото не искам да става някаква главна за подкаста, но има една притча, която, нали, я научих докато бях в семинарията, мисля, че се случва някъде в Русия, реална история от една книга. По време на пости, нали, в православието има 40-дневни, да кажем, рождествени, великденски и така нататък. По време на пости някакъв свещеник
като минава службата, нали, се събират хората от църквата да пият кафе и свещеника по време на пост си сипвал мляко. И една баба, нали, идва да кажем някакъв владика, нали, по-висше стоящ, дали ще е епископ, не помня точно как беше историята, но идва по-висше стоящ църковен служител. И бабичката го дръпнала настрани и казала, така и така, владика, да знаеш, че отеца в постно време всеки път след служба на кафенцето сипва мляко. Да го смъмриш, нали? Да. И нали, жената очаквала, че ще получи медал за това, че е изпортила, нали, свещеника. Интересното е отговора, който й дава съответно, нали, той по-висше стоящ църковен служител. Той казва, нали, бабо, да знаеш, ако гледаш отеца, нали, ако гледаш човека, ще се съблазниш. Да. Гледай Христос и ще се осветиш. И тук е един проблем. Много е хубаво това нещо. Ако гледаш човека, ще се съблазниш. Ако гледаш Христос, ще се осветиш. И според мен това е, нали, като послание към хората. Не трябва да... може би не трябва да мълчат, когато има неправда, където и да е в живота, но да не възлагат на... Особено, що се касае до вярата, да не възлагат на човешка грешка някак си провала и да кажат, ето Бог се провали. Не се е провалил Бог. Именно. Бог ни е дал свободна воля и ние избираме как да оперираме с тази свободна като споделяш това и самата случка, нали, за бабата и за обслужващия отец, който си е сложил мляко, се замислям върху едно поведение, което много често християните имаме, и то е следното. Тоест, какво е направила бабата? При кой е отишла? Отишла е при по-висше стоящия и му е казал, този така прави. Ами да, ама и ние по някой път правим като бабата и нямаме любов в сърцето и не отиваме пред брат си да му кажем, знаеш какво? Що го направи ти нещо? Да, примерно, си чуш, що си облякал, що изглеждаш по-добре, примерно, с бялата тениска от мене. Просто, нали, да разчупи малко. Абсолютно, да. И нямаме атъс любов. Нямаме смелостта да бъдем откровени и ще кажеш, че толкова сме осъдителни в един момент, гледайки други, тяхните дела, едва ли не, виж го толкова прави, виж го толкова, все се сочим с пръст. И пак не виждаме, днес си по-рано, преди да започнем, реално си говорихме за градата в очите. Истината е това, поне според това, което аз виждам, в която да е деноминация, сега, като изключим моменти, в които примерно тримата си говорим за някакви неща, защото деца намерили сме допирни точки и сме окей. Но има и примерно хора, които примерно не са влезли в така, нямат такива топли взаимоотношения и те се съблазняват. Да. И ние пък малко много трябва да сме отворени за това. Някой да дойде да ти каже от нищото. Чакай малко. А пък малко ли сякаш сложили сме една невидима стена, като изградени първо личности и... Според мен това е проблема на модерния свят, защото ние много, нали, като бях в семинарията, го научих това нещо. В църквата, в която е проповядвал Йоан Златоуст, която в момента е джамия в Истанбул, преди се е казал Света София, нали, голямата катедрала на Константинопол. Реално тя е била мега чърч. В смисъл, хората, които хейтват, нали, мега църквите, тя е събирала, мисля, че 3 или 4 хиляди човека, сигурно ще объркам числата, но сигурно е събирала хиляди на богослужение в неделя. И самия Йоан Златоуст, нали, четохме, че е проповядвал с часове, до толкова, че децата са се отекчавали и са почвали да си играят по тамвона, нали, на криеница и така нататък. Но мисълта ми е, че по това време изповедта е била в църквата пред всички хора, защото е нямало време човек, нали, да се затвори в една стаичка и отеца да изслуша всеки по-отделно. Нали. Много хора просто. И колко е по-силно това нещо, представете си, нали, да излезеш и хората са били, говорим за първите векове след Исус Христос,
когато нямало е социални мрежи, нямало е той как ме гледа, той как ме вижда. В смисъл, хората са били, горяли са наистина за Господ и за спасението на душите си. Да. Не ги интересува, това са вековете на мъчениците. Хората си губили живота за вярата, горели са ги живи, варили са ги живи, влачили са ги, въобще такива ужаси са понасяли за вярата и за тях най-малкото нещо е било да излезеш пред цялото събрание, пред всички брати и сестри и да кажеш, направих това и това, съгреших това и към този брат така съгреших. Да, или за да не звучи нали, толкова религиозно сега към този брат, към този брат, но да кажеш аз просто да си признаваш сърцето, защото ние реално много често си крием сърцето и имаше едно такова сказание, нали, Юда предаде Господа за 30 сребърника, аз го предавам всеки ден за без пари. Нали? И реално да осъзнаем, че имаме супер много ситуации, аз имам супер много ситуации, в които да кажем, за да не обидя някой човек, защото съм и по-нов във вярата, ще кажа с 2 думи, нали, аз как стигнах до вярата след малко, но за да не обидя някой човек, когото обичам, малко давам задна и ще бъда по-такъв конформист и осъзнавам, че по този начин предавам Господ. Когато не поставя ясната граница, нали, без по никакъв начин да искам да ударя нали, човека с Библията по главата и да му кажа, нали, като Шая Лабио в този филма Падре Пио, да му кажа Say Christ is Lord. Защото всъщност ти ако тръгнеш с любов да му споделяш и според мен ти, както каза, това е голям проблем в момента на обществото, не си казват. Не само дори в църковните среди, защото от другата страна всъщност човека, към когото отиваш, също не подхожда с любов и да каже, да не се смирява и не казва, знаеш какво, тук си прав, отива ми бялата тениска. Примерно, повече от теб. А той започва в смисъл, сърцето му не произвежда любов към аргумента, който човека казва срещу него. И затова ти реално с такъв начин по друг път няма да си споделям, просто защото не се огорчаваме. Тоест, толкова много лично го приемаме и не умираме за себе си. Нещо, което наистина в последно време не чувам много, освен на Филип Мичел, нали, да умреш малко, да разпънеш себе си. Абсолютно. Да се съразпънеш с Христос. Чакай малко, защо толкова сме толкова сензитивни сме станали. Точно. И точно мисля, че проблема не там, че едва ли не даваме бъкел да не се каже. И така сме се абстрахирали от това да бъдеш откровен с някой, че дори такива сензитивни теми никой не тръгва да ги отваря. Има един американец, той много хубаво го нарича и нас, милениалс и специално Gen Z, за Gen Z говореше, нали, каза Snowflake Generation, поколението на снежинките. И ние влизаме в това поколение на снежинките, като гледам, нали, и аз в себе си и хора около мене как реагират на неща, които е най-мъжкото, прио нещо правиш. В Бургас има една много хубава дума и женяваш. Брат, то си женял, мене Бургас ми е любимия град в България, защото за мен Бургас и може би Перник такива градове са от последните останали такива крепости на някакси истинността, т.е. да идеш и да кажеш на един човек в очите какво прави грешно и това е истината е, че това е истинската любов. Да идеш и да кажеш на брат си, правиш това грешно. Но с любов. Но да му го кажеш, не да го върташ. Защото ние много често просто, за да не обидим някой, си мълчим и търпим. А това в сърцето назрява като една, как да кажа, като някакъв resentment, в смисъл, като човек се озлобява и в един момент буквално става такъв нервен срив, нали, избива в най-негативната посока. В случая, ако по-рано се казват някои неща, аз и за себе си, нали, изцяло ситуации, които съм преминал до сега в живота си, винаги когато съм държал от любов към другия си, казвам, ще го търпя, нали, къвто и да е, каквото и да прави. И в един момент това вече стига до такава степен, в която той с извинение толкова се е лакал, нали, че ти нямаш избор, освен да бъдеш краен. И осъзнаваш този момент на крайност, че ако беше още в първата случка, казва човек, границите. Нали. И това е другия продължава да се олаква, защото няма кой да му каже. И то става в един момент. Аз с 2 думи само за да го приключим този въпрос, как стигнах до вярата. Реално съм израснал в такова
типичното, може би, българско посткомунистическо семейство. Баба ми и дядо ми са били с комунистически вярвания, като баба ми е била 40 години учителка по руски язик. В смисъл съвсем нормални хора, но си вярваха в идеята, че комунизма ще направи доброто в света и ще направи хората равни, да се обичат. Тоест по един хубав идеалистичен начин виждаха една идея, която според мен е тотално съсипана и противочовешка. И това ми беше, Бог да прости, баба ми беше всеки ден най-големия спор с нея между вярата и политиката, нали. Мисля, че преди смъртта успях да я убедя, че има Бог, защото след 27 дни кома, малко преди да почине, като се събуди в болницата, тя каза, нали, благодарение на тебе се събудих и аз не казах, не, благодарение на Бог, нали, че ме е изпратил да бъда при теб и тя каза, наистина да, слава Богу, благодарение на Бог. И затова вярвам, нали, аз малко границите на спасението, че са по-широки, макар тя да не е била църковен човек, да не е взимала причастие. За мен е наистина Римляни 10:9, който изповяда с уста и повярва със сърце, че Исус е Господ, ще бъде спасен. Наистина аз поддържам повече това, така повече ми харесва идеята за спасение по благодат, не чрез дела, т.е. дори някой да не е бил част от църква, да не е взел причастие, да се е кръстил. Аз вярвам, че Бог е милостив и ние не можем да го лимитираме до нашите виждания, но мисълта ми е, че в такова семейство майка ми беше, израснал съм без баща, с майка си и баба си съм израснал, като майка ми беше вярваща, но тя беше по-така от този типичен, в смисъл типичната българска духовност, т.е. беше интересно и, както Симчо каза, нали, и будизъм, и хинду, и шинто, и йога, и дановизъм и така нататък. Всичките неща се дискутирали отворено в нас. Тя посещаваше на всички големи християнски празници, влизахме на църква, но не на литургия, ами просто минавахме за свещичка, да. Тоест аз не съм знал въобще какво е литургия, какво се случва, нали, в църквата. Съответно, приятелка наша, много близка семейна, когато бях на 10, за пръв път ни заведе на църква на Великден и от тогава ни стана традиция с приятели всяка година на Великден да ходим заедно. Като дълги години ходихме и се напушвахме с трева, понеже ходим тук на Свети Георги, която е в центъра на София. В някое дворче на къща се напушваме с трева и отиваме после на Великденската служба и се хилим, нали, вътре в църквата. Тотално идиотско поведение, но години по-късно майка ми, когато бях на 14 в 8 клас, се разболя от рак, 6 години боледуваше, когато бях на 20 почина и съответно това беше преломния момент, накратко, нали, разказвам, преломния момент, в който аз осъзнах, че нямам нищо друго, освен това да падна на колене и да се помоля от някъде, аз не знаех откъде, но от някъде да дойде някаква помощ и утеха, защото болката беше толкова голяма, че аз не можех да я нося сам. Не ми помагаше въобще някой да плаче с мене, да излезе приятел с мене, да ми купи нещо, да ям дреха, някой да ми даде кола, разказвал съм го и в други подкасти. Имах нужда от това, което Библията нарича утешителя, параклетос, нали, Святия Дух. И просто паднах на колене и си казах, Господи, моля те, помогни ми, утеши ме, защото болката е твърде голяма. Ще да се пръсне сърцето ми просто. За мене майка ми беше, аз бях мамино детенце, така в най-добрия смисъл на думата. Просто толкова много я обичах тази жена, всичко коментирах с нея. Приема първия път, като пуших трева, отидох и казах, всичко съм си споделял, нямал съм никакви тайни от нея. Истински приятел, не точно, само точно, да. И когато тя изчезна, аз казах, просто нямам го, моят съветник изчезна. И лека по лека с годините осъзнах, че не е изчезнал, моят съветник тепърва ще почне да се разкрива. И така стигнах до Господа. Най-вече стигнах чрез YouTube, това го казвам постоянно в подкасти, които участвам, слава на Бог, за интернета. Първо ми показа проповеди на черни проповедници от щатите, изключително много ме докоснаха, защото слушам рап, израснал съм с рапа, правя рап и съответно когато слушах такива американски проповеди с госпел, нали, в тях много се разпалвах отвътре и буквално се едно ми превеждаха Библията без да я бях чел. И казах, да, аз вярвам в Бог. Това е Бога, в който вярвам, Исус Христос. Един ден ще стигна
да го опозная повече, но за сега YouTube ми стига, нали, в ония момент. После попаднах на проповедите на Максим Асенов в YouTube, така стигнах до Църква Пробуждане. Там ходихме с жена ми горе-долу около година, завърших, нали, библейско училище, там се, така да се каже, новородих във вярата, кръстихме се във вода. Имах определени, така, как да кажа, несъгласия с... просто имах нужда от повече. Имах нужда от повече дълбочина, която не казвам нищо лошо нито за църквата, нито за хората в църквата, но сякаш не беше, как да кажа, толкова, самата общност не се вълнуваше толкова от тия неща. Аз бях в такъв момент от развитието си, че исках, говоря за църковна история, исках да изуча вярата буквално от from the jump, от началото, как е станало, как се е случило, и много ме глождаше това, че живея в православна държава и все едно аз имам някакъв дълг, нали, защото имам приятели такива, които ми казват, нали, ти имаш дълг към предците, към нашите дядовци, предаде вярата на дядовците, отиде в тая нали, американска църква, протестантска. И наистина това нещо много ме глождаше и си казах, наистина трябва да опозная православието. Съответно отидох директно в семинарията, записах богословски курс, мислех си, че е библейско училище, то се оказа училище за подготовка на свещеници, нали, на архиерей за Българската православна църква. В някакъв момент реших, че ще стана свещеник, после отидох на Атон. На Атон буквално се едно ме блъснаха няколко монаси с Святия Дух през главата и ми казаха, не е това твой път, в момента имаш друго. Прибрах се в София, отписах се от семинарията и изпаднах в една супер тежка такава духовна депресия. Буквално мисля, че термина на английски съм го срещал church anxiety, т.е. църковна тревожност, и то главно около спасението беше така най-голямата тревожност. Буквално не знаех спасен ли съм, защото бях задълбал супер много в протестантство за една година, и слушах всички проповеди на Кенет Хегин, такива от тези по-ранните телеевангелисти, Лестър Съмрал, всичките тия от по-предишното поколение. Изгледах всички проповеди на пасторите, които гледах от Америка, изгледах всички проповеди. Все едно нещо ми липсваше и това беше наистина църковната история и тая част, която там не се говореше. Отидох в православието, обаче там някак си бяха се едно отрязали духовните дарби и всичко, което аз наистина преживявах в Святия Дух и със Святия Дух. И това нещо пък ми липсваше и си казах, добре, хем обичам историята и обичам, нали, традицията и тя не е нещо лошо, хем обаче силата на вярата е за мен в Святия Дух и в преживянията в Святия Дух, в изцеленията, в дарбите, в пророчеството, в прозорливостта, в всичките тия, нали, дори словото, нали, това, че аз пиша музика, то е дар от Святия Дух, нали. И когато сякаш се опитваме да принизим вярата, нали, до някакво естество, такова само на ритуалност, аз си губи силата. И аз в един момент усетих, че си изгубих така силата като християнин и изпаднах в, както каза ти, в перформанс християнити. Почнах буквално да всеки ден чета с часове молитвеника, чета Библията, бройницата, нали, Господи помни мене грешния по цял ден. И чувствам, че съм все по-далече и по-далече от Господ. Малко или много като по скрипт ги правиш нещата. Да. Не е от сърце. Съответно в един момент, нали, просто ти казах, не, отделям се от православната църква, не искам да бъда член на Българската православна църква. Видях и неща, които чисто като плодове просто не ми... Аз говорих във влога, нали, не ми дадоха аргумент, че, нали, защото хората казват, това е единствената истинска, където е пълнотата. И аз просто не вярвах и не вярвам в момента в това нещо, че е единствената истина. Вярвам, че всеки, който е в Христос, е в истината. Амен. И 6 месеца прекарах в слушане на подкасти, проповеди, беседи, католически, православни, протестантски, всякакви, нали? Абсолютно, в сълзи, в молитви, дълги разходки с кучето и с детето на кенгуру, плача, моля се, живеехме лятото под наем в Симеоново, по хълмовете на Симеоново си обикалях и си ревах. И съответно... Да, не като мъже ревем. Всичките тук може да се съгласят. Абсолютно. Доста често.
Чрез Симчо реално той ме покани и отидох, нали, на служба в неговата църква. Много ми хареса, но си казах, този път ще бъда много по... така ще си дам един изпитателен срок, нали, както в една фирма, като идеш, има договор 6 месеца изпитателен срок. И как давам си някакъв изпитателен срок, няма да заставам и да казвам, нали, в интернет, аз сега вече съм тук, защото до голяма степен дявола е такова много по-силно, когато ти кажеш и застанеш с позиция за нещо, в което още не си убеден и вкоренен. И си казах, още не съм убеден, не съм вкоренен, ще си мълча и просто ще си хода с Господа, ще го оставам той да работи, да умива, да сваля тази тежест от мене. Лека по лека това почна да се случва. В този момент мога да кажа, че съм изключително наистина силен и щастлив в Господа. Не съм все още член на конкретна общност. Да. Имам интерес към всичко, но както казах, по-скоро клоня към евангелските общности, тъй като смятам, че харесвам и инклюзивността, т.е. това, че те признават и православната, и католическата църква и признават, че всички ние сме църквата, нали? Че всички ние сме части от тялото Христово, защото другите конфесии по един или друг начин може да е леко завуалирано, но те притискат ти да кажеш, че другите са извън спасителния кораб, нали, както казват в православието. Аз вярвам, че докато сме в Словото, в Святия Дух, в хубава библейска общност, това да кажем, нали, не защото има църкви такива като мормони, свидетели на Яхова и така нататък. Да, това са ереси, това са секти и така нататък, но докато човек е в библейски вкоренена и основана църква, която се изповядва никейското кредо на вярата, според мен всичко е наред. Относно символа на вярата, тук някои деноминации не биха се съгласили, че имаме едно и също вярване, но това е друга тема, която може би ще може да разискаме. Реално просто и православната, и католическата църква. И православната, и католическата, те не вярват, че останалите са църкви, в смисъл легитимни църкви. Т.е. те казват, могат да се назовават, нали, както искат, но те не са църкви, те са общности някакви около християнската вяра, но не са църкви. Значи, това го разисквах след последния подкаст. Православната църква е по-завуалирана, т.е. тя ти казва, ние не знаем къде не е църквата, знаем къде е църквата обаче и един вид благодата е тук, Бог е милостив, ние не знаем, нали, той кой може да реши да спаси и да не спаси, но един вид по-скоро спасението си е в, нали, православната църква, докато при католиците, там вече след този втория техен събор, който е ватикански, след който се променя, нали, там тяхното и богослужение и всичко, мисля, че не мисля, ами доколкото прочетох, приемат такъв декрет, който е извън църквата няма спасение. Тоест за католиците, извън католическата църква няма спасение. Това е със 100% сигурност за католиците. Аз затова казвам, за мен е просто евангелско-протестантското разбиране много повече ми харесва, тъй като то е инклюзивитет, който, нали, се нарича икуменизъм, т.е. вярването, че един ден християните ще се обединим, което е молитвата, нали, на Исус в Йоан 17 глава, което много православни, нали, това казват, че е свръхерес, т.е. икуменизма, нали, желанието да бъдем едно. Да как да бъдем едно, ако другите, нали, не станат православни. Предполагам, няма да имаме някакъв консенсус, нали, по тази тема и не трябва и да се опитваме, според мен. Нямаме и желание да убеждаваме никого в нищо. Ето го момента да кажем, наистина нямаме. Това е просто разговор между трима. Реално според мен, нали, това, което ни събра е, че и тримата сме единомислещи в виждането и в разбирането си за Бога. Като нали, аз това, което споменавам за православие, просто макар да не съм част от православната, от българската православна или от православната църква, изключително така намирам, в смисъл виждам
плодовете в нея, да. има супер голяма мъдрост в нали, творения на определени светци и в католическата, нали, в католическата църква си имам нали, любими неща, които чета, примерно на Свети Франциск от Асизи, на Свети Августин, просто различни такива мъдрости, които си чета и това според мен е опита на църквата през вековете е изключително важен и трябва да се чете. Просто не одобрявам това, което православна църква казва, нали, вярата, защото православието е свето писание, т.е. Библия, плюс свето предание. Аз просто не вярвам, че преданието, т.е. това, което са написали светците във вековете, има същата тежест като словото, тъй като лично аз още докато бях в семинарията виждах, че по определени теми самите, още в първите векове, да кажем, примерно тема като предопределението, нали, нещо, което става основа на калвинизма по-късно, т.е. че някои хора са предопределени да идат в ада от началото. Това е нещо, което вярва Свети Августин. Това говорим за 3 век, тук говорим или за 4 век, ще объркам в момента да не направя някаква грешка, но мисля, че е 300 и някоя година, т.е. 4 век. Тук говорим за първите години, нали, първите векове на християнството. Има ясно разминаване в определени вярвания между Рим, на който е представител Свети Августин, и мисля, че беше Кирил Александрийски, т.е. Александрийската църква в Египет, плюс Свети Йоан Златоуст в Константинопол. Константинополската, защото тогава църквата в първите векове са нали, 5 патриарши: Александрия, Иерусалим, Константинопол, Рим и сега нещо ми бяга, както и да е. И още тогава, когато църквата е била една, т.е. реално Свети Августин се води православен, защото до 10 век няма схизма, няма разделение. Още докато е православна, църквата има ясни разделения за неща като предопределението. Нали? Да, и се оборват едни и други. Тоест има нали, аргументирани причини аз да не вярвам, че преданието има също. И много други. Просто сега не мисля, че в този подкаст трябва да изпадаме такива. Аз искам да ви задам един въпрос. Може ли да ви отклоня малко? Разбира се, да. Най-добре, защото искам само хората, които гледат, да се извиня, ако някой по някакъв начин се чувства натиснат, притиснат нали, от неща, които изразяваме и по някакъв начин иска да защитава църквата, в която е, да кажем, че ние наистина не нападаме никой и нямаме желание да кажем на нито един човек това, в което си трябва да излезеш от него, защото то не вярва така, както ние вярваме. Това, което виждам и съм забелязал в това, ние го правим с любов, ние не го правим просто си споделям опита. Няма да тръгнем, как сме се шегували, нали, събирай дървата, да палим кладата, не сме 13 век. Но аз искам малко да разчитаме тук обстановката и да ви попитам, да включим малко въображението си. Симчо, ти как си представяш перфектната църква? За мен перфектната църква на първо място то може да звучи като клише, ама то затова ги има клишетата, защото реално си истина. И идеята е наистина просто Христос да е в центъра и нали, словото, което всъщност ни е дадено, именно Библията, да е да менюал, все едно гайда, по който трябва да живееш живота си. И всъщност ежедневно четене на слово трябва да е дори самото деца вика пастора, който е там, просто наистина да медитира върху словото и на хората, които са в тази църква, да им поднася словото, а не нещо, което идва от него самия. Защото в един момент там става разминаване. И според мен перфектната църква, то не е перфектната, как се представя наистина църквата, каквато трябва да е, просто общение, което да е базирано на Библията и изцяло на Троицата, на Светия Дух, на Отца и на Сина. Това да е наистина не е колко ни е добре хвалението, не е колко добре ни е позиционирана сцената, как е облечен пастора, колко хора има църквата, какви са вътре хората, млади ли са, стари ли са, какви са, няма значение. Значението наистина в края на деня е всъщност Христос да бъде проповядван и на мен пък лично много ми гори хората, които не сме ги достигнали още да бъдат достигнати. И ако църквата
има. Според мен това е едно от звеното, което е, може би най-много куца при някои църкви, е просто самото благовестие. По какъв начин църквата, която е консервирана в, да кажем, на място, където става цялото нещо. Сградата е. Да. По какъв начин тия хора ти ги реално им даваш наистина духовни оръжия, с които да воюват навън, когато отидат. И защото ние живеем наистина в демоничен свят и реално където излезнеш може да... Букварен бих казал. Да, всъщност. Букварен, не точно. Някои хора виждат във всичко демони, други виждат зли духове и тем подобни. Нали? Да, не е демонично. То по-скоро то си е демонично, просто хората като го чуят ще си казват, нали, тия са... А то наистина просто света е точната дума. И хубаво в българска дума е бездушен. Наистина бездушен, защото, както каза ти, хората, когато, нали, то го има и в словото, когато човек стане хладен към греха, нали, човек почва да живее в мрак. Мрака ражда грях, греха ражда смърт. И реално това е една така, нали, те и православните такива светилци така го определят, нали, духовна, душевна смърт. В смисъл, хората са с буквално мъртви души, имат бездушни тела и много наистина хора, с които ние се разминаваме по улица, са бездушни. Нали. Факта, че толкова лесно наистина, както каза ти, стават убийства. Дори това да се псуваме, нали, в балканската култура е изключително общо прието. Нормално. Особено при сърбите, нали, които са ни братя. Нали, то при тях е такъв един фолклор, който буквално от детската градина се заучава. Сърбия, нали, е толкова силно православна държава и в крайна сметка пак виждаме, че има неща, които са едно остават като някаква бити душевност, която вярата не достига, което е супер странно, защото нали, в посланието на Яков точно се казва, може ли да тече от един и същи извор, нали, топло и студена вода. Да, или вода и... Или то дали може, нали, смокината да дава грозди или нещо други плодове, т.е. едното не, нали, нещо, което съм забелязал по българите, особено дори сред младите, често на пиедестал са именно нещата, които, нали, светските неща, както ние ги определяме, какво определяме като светски. Реално материалните и нещата, които може да задоволят първичните ни нужди, като гладен съм, студено ми е, спи ми са, имам някакви пориви за сношения и тем подобни. И то до толкова сме се отдали на тези сетива и те контролират абсолютно всичко, особено в днешно време. И нещо, което е също така допринесло. Бързия допамин е нещо, което е допринесло. И тук бих казал, че той е възоснова на това, че ние наистина не осъзнаваме стойността си, защото като примерно родители, нашите родители не са аз съм имал привилегията и възможността и моето семейство да ми покажат каква стойност имам. Нали? В един момент съм се отдалечил, после съм си припомнил, деца вика като пречета с блудния син, който са, нали, отиде видял, стигнал до свинете и си казва, аз при баща ми съм много по-добре, дори като неговия ратай. Но хората какво се вълнуват? Искат да бъдат някои, защото те не намират стойността си на нас. Тук в тая книга не намираме нашата стойност и Исус ни дава стойността, която ние търсим. Но това си го говорихме преди подкаста и е много хубаво да го кажем и тук наистина, че модерното капиталистическо такова свръх, защото никой от нас не е комунист, нали, ние сме за... Аз съм и човек, който си има, нали, личен бизнес. Ние сме за свободния капитал, нали, хората да могат да търгуват и да се движат, нали, свободно движение на стоки, услуги и хора, но този свръхкапитализъм, в който ние живеем, по някакъв начин и възможността с интернета всеки да бъде бранд като човек, мисля, че подтиква това човека наистина да забрави душичката си вътре, да забрави, че нали, ние казваме на български много хубаво, тук има 10 души, нали, за 10 човека. Тоест 10 души. Ние в нашия език нашия език наистина е свещен, защото нали, базиран на старобългарския, който е
модерният църковно-славянски, базиран на старобългарския. Старобългарския език е направен за да преведе Евангелието от гръцки на български. Да. И той наистина е свещен език и много от думите имат пряко значение, свързано с Евангелието. Ние забравяме, че сме души наистина и се приемаме като една стока. Затова момичетата толкова лесно правят платформи, в които си показват голтиите. Затова сме толкова хладни, нали, към... Затова момчетата толкова лесно се продават на хазартни, примерно, компании, защото то няма грях, според мен, който да сложим. Някой каза кой е смъртният грях, кой е най-големия грях. Нали, според мен няма грях, който да сложим над другия. Просто това, че сме по някакъв начин толкова вманиачени в това да нашия бранд, т.е. това, което ние сме създали за себе си като бранд, да бъде по-голям и по-добър, по-крещящ от другия, ние местим границите и в един момент това толкова много наранява душата, че при някои хора наистина се стига до самоубийства, до след наркотични, алкохолни зависимости и така нататък, защото много малко от хората стигат до истинското решение. Истинското решение е repent and believe. Покай се и повярвай. Покаянието, това е най-голямото лекарство. Покаянието е ти да се отречеш от това, което си правил до вчера. И наистина аз искам да го кажем това на хората, че няма значение. Мене постоянно ми пишат някакви хора. Ти като си знаеш греховете, как така си толкова искрен към Бог и как така вярваш, нали, че Той те чува. Покаянието е това нещо, ти да знаеш, че може да си най-недостойния, но Бог те обича и Бог те чака с отворени ръце. Да. И не само те чака ти да стигнеш, Той тича. Има една притча в Евангелието. Той тича. Той е такъв отец, който тича с отворени ръце към... Нали, има много... Това, помня една такава проповед, на която присъствах и наистина много ми върна вярата в един труден момент. Проповедника, нали, тогава това каза. Всички ние сме гледали клипчетата на баща военен, нали, който се прибира от мисия и нали, пада на колене и детето търчи към него и го прегръща. И наистина ще намерим после, може би, да го сложим в коментарите, но той каза, вижте Бог какъв баща е, с отворени обятия тича към тебе. Нещо, което в този ред на мисли бих искал да добавя. Хората често си мислят, че първо трябва да оправят пътеките си, за да се обърнат към Бог. А пък аз поне нещо, което съм виждал, и то, нали, от първо лице и хора около мен, Бог така ги допуска да се срутят. И когато си най-уязвим, както примерно и при теб се е случва малко или много, както и при мен се е случва и съм виждал не с малко хора да се случва. И то там е красотата, че точно когато най-много имаш нужда, тръгваш да викаш към Бог. Когато си най-изчупен. Но има може би едно движение между хората, едно мислене, някаква сглобка, която е като едва ли не трябва първо да си оправя навиците. Много хубав пример е това, който, нали, американците често дават с душа. Не влизаш чист под душа, не чакаш да си чист, за да си изкъпеш. Ами като си мръсен, влизаш под душа. Също е и тримата сме бащи и като цяло ние не сме били готови. Не сме бащи предварително. Направили сме крачката. Хората, срещал съм хора, примерно, нали, ще се оправя първо трябва да се оправим живота и тогава да отида при Бог. Това според мен е важно да кажем на хората, че вярата, в смисъл, делата са следствие от вярата, а не делата ще те отведат към вярата. Тоест, те са ти някакви помощни, те са като дисциплина. Тоест, както един войник, като отиде в армията, има час на ставане, трябва да си оправи леглото, трябва да си облече униформата, да избръснат. Това са неща, които го държат в този офис някакси. Той знае, аз съм войник. Дали, защото ако е прием смръдлив, такъв разпуснат с брадясъл, не си оправил леглото, той няма да има дисциплината. Също и във вярата. Ти ставаш и не е приемо, днеска се молих, затова вярвам. Не, понеже вярвам, аз се моля, защото искам първо да поздравя Бог. За това, което преди малко си говорихме, дето попита Симо за перфектната църква. Според мен нали, това е много... пастор Ноа, който е, нали, пастор в църквата, поздрави, ако... изчезна ми химикал. Поздрави, ако гледа и слуша, бяхме си говорили, нали, и точно аз имах такъв въпрос към него, защото му казвам,
нали, тук в тази църква виждам това, в она виждам онова. Просто не мога да намеря някъде, където да кажа, това е, нали. И той много хубаво ми го каза, нали, не дей да търсиш перфектното, защото просто ще свършиш никъде. В смисъл, буквално дявола го използва това нещо, да търсиш перфектното. Това е като да търсиш, нали, перфектния човек за съпруг или за съпруга. Никога няма да го намериш. Всеки един човек съквартирант, най-добрият ти приятел, с който сте, нали, best buddies, нали, излизате, хапвате, пивате и така нататък. Ако прекарате един месец, нали, заедно, вие една година заедно, ще има дни, в които сте смъртни врагове, ще искате да се изпопребиете, просто защото твърде прекарването на време и точно освобождаването, нали, това vulnerability, точно освобождаването в един момент те кара ти да покажеш нещата, в които имаш нужда да бъдеш издяван, нали. И това нещо може да подразни някой. И това нещо прави, нали, имперфектността, не перфектността. Перфектната църква може би и не може би, според мен ще е горе. Един ден, когато, дай Боже, се видим там и ще бъдем част от нея. А тук на земята, според мен, перфектната църква е това, което Христос каза, по плодовете ще ги познаете. Без значение от конфесията, тая, която дава плод на вяра и такъв истински плод и работи. И примерно аз в католицизма има един Падре Пио, много известен, защото съм любител на неаполитанския регион. Той е светец от Пietrelcina, едно селце до Наполи. Изключителни свидетелства има, който му е интересно може да види. И когато, нали, някой, да кажем, православен каже, католиците примерно нямат Святия Дух, просто като видиш хора като Падре Пио, нали, има един канал De La Fe Testimonies в YouTube, аз го казах и в моя влог. Като видиш свидетелствата на наркомани, на пияндурници, на атеисти, на проститутки вътре, на бивши сатанисти, вещици, всякакви хора от този свят, които са се покаяли и са намерили пътя, истината и живота. Просто някак си, според мен, това е перфектността. Да видиш перфектния Бог, как работи в едни счупени съдове и се проявява чрез тях. Но и създаването на много деноминации, според мен, е точно извадка от хора, които търсят перфектна църква. Има такива примери, поне аз знам. И примерно той не му харесва и си казва, окей, аз ще направя църква. Завлачва, примерно, колко хора. То в началото реално така става, защото Лутер всъщност иска да реформира. Нали, това се казва реформация, той иска да реформира. Католическата църква, нали, обаче оспорва и го екскомуникира, тя го изключва, нали, от църквата, което значи, че тя иска той да се покая и да се върне. Той обаче не се покаява, нали, така се създава лутеранството, нали. После там Цвингли и Калвин, нали, различни протестанти тогава от Швейцария и от, нали, съседните държави, те не са съгласни с неща, които Лутер вярва и създават калвинизма. Тоест много несъгласия. От калвинизма, например, там. И какво се случва? Но според мен това е много интересно, защото слушах наскоро един богослов и той това казва, ако видим, мисля, че беше Уесли Хъф, мисля, че той точно това казваше при, не помня кой беше подкаста, но в един подкаст го бяха питали, ако искаш да си истински християн, не трябва ли да си източно православен, защото те са, нали, църквата, която е запазила най-много от първите векове. И той, нали, отговори по много интересен начин, който мене ми задейства, нали, някакъв механизъм такъв на размисъл в мозъка. Първите векове църквите са били, всяка църква е била различна, имала своите проблеми, нали. Това може да се види по посланията на апостол Павел. Нали? Той отива и коригира всяка църква специфично. Примерно в Коринт, там, че разпиляват, че се уяждат с причастието, нали. Що идвате гладни, ядете тук хляба и пиете виното се едно вие кръчма, нали. Самата Библия може да видим. Но това е първата църква и ние виждаме в първата църква, нали, в толкова несъвършенства и такива, в смисъл, такива глупости се правили. Апостолите отиват и казват на Исус Христос, едни там изцеляват в Твое име и ние ги смъмрихме там, защото, нали, ние сме тук малко като има такъв, нали, да не каже някой, че се подиграваме, има някакъв такъв виз-2 елемент, нали, ние сме бригадата и кои стият, че ще изцеляват, нали, те трябва да са застраховани при нас.
И нали, Христос им каза, стига, ще му го правят в мое име, значи... Тогава с нас. Да, точно. И смисъл... Днеска го четах. За мен много най-важното нещо е това нещо, чистото сърце и чистото намерение. Не... Знаете ли, нещо, което така преди не намирах в църквата и то беше именно любов. И момента, в който постъпих в църквата в Добрич, отворено небе, открито мога да кажа там църквата, която посещавам, в този ден мислех... Някой, ако иска да те бие след подкаста, ще дойде да заповяда, може всеки делничен ден, нали, събота и неделя два пъти. Какъв беше Twice on Sunday. Бог да смири сърцата наистина на всички, които са несъгласни с нас и да знаят, че всичко е с любов. Всичко е с любов, наистина. Абсолютно. Ние се шегуваме. Натам отивах нещо, което аз преди не виждах и после осъзнавам, че аз съм го нямал в себе си. Не виждах любовта в църквата. И сега си мислех, тази общност, тук нещо, се вижда, намира гнилото. И си мислех, че не трябва да търсим нещо, като хора винаги търсим едва ли не, научили сме да търсим да бъдем перфектни, едва ли не, без недостатък. Агне като агнето без недостатък беше Христос. Не сме ние. Тоест, няма как да очакваш от един грешен човек да ръководи безгрешно. Дадено общество. И пастора на църквата ми каза следното нещо. Марио, вика, той по принцип в проповедта, с него съм си говорил, вика, как да видиш любов в църквата, като ти в себе си нямаш любов? И тук вече трябва да се зададем въпроса каква е дефиницията на любовта? Какво е любовта? Аз искам само да прочета един стих, понеже си го говорихме, нали, преди това, Римляни в 3 глава, пред Бога всички са грешни, тук когато Павел казва, както е писано 3 глава 10 стих на Римляни, както е писано, няма праведен нито един, няма никой разумен, няма кой да търси Бога. Всички се отклониха, заедно се развратиха, няма кой да прави добро, няма нито един. Гроб отворен е гърлото им, с езиците си се ласкаят, а спидова отрова има под устните им. Техните уста са пълни с клевета и горчилка, краката им бързат да проливат кръв, опустошение, разорение има в пътищата им и те не знаят пътя на мира. Пред очите им няма страх от Бога. И по-надолу казва, понеже всички се грешиха. Нали? А сега, независимо от закона, се яви Божията правда, за която свидетелстват закона и пророците, именно Божията правда чрез вяра в Исус Христос за всички и на всички, които вярват. Защото няма разлика. Понеже всички се грешиха, 23 стих, понеже всички се грешиха и не заслужават да се прославят от Бога, а с Неговата благост се оправдават даром, много важно, чрез изкуплението, което е Христос Исус, когото Бог постави за умилостивение чрез Неговата кръв посредством вяра. Drop the mic. Да, буквално. Наистина това е много, много важно, нали, да си го напомня, че няма праведените. Тук мисля, че апостол Павел цитира текст от псалмите, не знам точно кой псалом беше, но нали, всички се развратиха, дружно ще проверим после кой е за следващия подкаст да го кажем, но много е важно това да го знаем, че ние сме грешни в плътта, докато сме в този свят, ние ще грешим постоянно и за това ни е дадено покаянието. Покаянието е нещо, което Бог ни е дал като инструмент за пречистване. Това е нашето ежедневно покаяние. Защото е много важно. То е лекарство, то е буквално лекарство. Нали? Човек чрез нещо, в което греши често, чрез Святия Дух и conviction, как беше? Убеждение. Не. Осъждение. Не осъждение, ами изобличение. Чрез изобличението на Святия Дух човека да се покае и да бъде свободен, да не бъде роб на греха. Нали? Но всички ние сме грешници в една или друга сфера. Но много е важно този последващия стих. Чрез благодата на Господа даром ние се оправдахме. Това е много смисъл надеждата, защото ако спрем там и кажем всички са грешни, то всички са грешни, това няма надежда. Пак той казва, не, има изкуплението чрез кръвта на Исус Христос. Това е... Ти както беше споменал, че наскоро се интересуваш повече от богословия и тем подобни. И наскоро бях се замислил, добре, нали, и аз се интересувам
малко по-да задълбочим. Нали. Като в църквите, особено в протестантските общества, има нали, някакви библейски училища, но примерно нека семинарията да навлезеш в по-дълбоко нещата от на мен, които ми липсват малко в православните. Искаш малко така да ти дадат една стабилна основа. Да. То според мен е това, но ако искате тия неща, ги оставим за последващи подкасти, защото те са много големи теми. Много големи теми за ученичеството. В едната от службите нещо, което пастора беше споделил като слово, как да кажа, и ние такива АБВ-то на християнството, и някой път имаме тенденцията да ги забравяме тези неща. И едва ли не много е важно да имаш знание. Даже бих казал, че особено в това време, в което живеем, наистина трябва да имаме много голямо знание. Абсолютно. Но да не се забравяме и вярата. Така е. Да. И АБВ-то, нали, се зададах въпроса, какво правиш тук, Марио? Нали, в църквата. Ти искаш да знаеш по-дълбоки неща и тем подобно. Да, обаче в един момент си казвам, някой път прегаряш и имаш нужда да чуеш АБВ-то още нали, да го обновиш това, да си припомниш реално първата си любов. Това го има и в танците ми буквално. Имаш основи, които в един момент трябва да се върнеш към тях, за да може всъщност да в един момент да обновиш знанията, които си придобил в началото, за да може стилът ти отново да потръгне самата креативност по друг начин. Защото в един момент губиш креативност, защото основите вече са позабравени. И реално, поне в танците е така по същия начин. Знаете ли нещо, което не обединяват? Именно креативността. Да. Именно креативността. Абсолютно. И тук някои от обществата, които е малко много не позволяват до толкова креативност. А пък Бог защо възлюби Давид? Всички. Вчера гледах влог на един много интересен канал. Еди какъв си дат, в смисъл някакъв човек, който е баща и е почнал, откакто е баща, да прави YouTube и съответно е вярващ християнин, нали? И самото видео беше нещо от типа на When Church removed art when art was removed from the church, it started being boring. Нали, там коментираше за всяка една, нали, от конфесиите, колко голяма част е изкуството. Нали. Тази сутрин точно бях поснал Йохан Себастиан Бах, нали, как е творил и е започвал всяка композиция с Исус помогни и с Соли Део Глория, нали, е завършил СДГ е писал накрая. Нали. Всичко, цялата слава е за Бога. Нали. Ние забравяме, че примерно католическата църква е автор на едно огромно артистично наследство, нали, включително всичките фрески, нали, които са по църкви, скулптури и така нататък. Православното изкуство, това, което се случва в евангелските среди като хваления, нали, като музика, то пак е, нали, огромно изкуство. И когато това нещо наистина липсва, според мен е ограничаване. Нямаш креативната любов, която Бог има към нас. Тоест Давид, нали, нещо, което той човека пишеше, пееше, танцуваше. Абсолютно. Беше, нали, Давид. Шегам се. Става коса, по-скоро Самсон. Да, между другото, но тая креативност, пък креативността какво изисква? Един освободен ум. Тоест ти кога създава, кога пишеш песни? Може да имаш някаква емоционална нужда да изговориш нещо, но то пак имаш желание да създадеш от нещо. Аз за себе си мога да кажа специално за текстовете, че нямам текст, който да е писан над 15 минути, примерно това е тавана за текст. Над 15 нямам. И ако тръгна да пиша и не се получава до първите 5-10 минути, просто не пиша. Защото винаги това си казвам, Господи, нали, мисли през ума ми, говори през устата ми, не позволява на дявола да се меси в делата ми. Имам така поетична молитва. Каквото искаш да бъде казано, нали, да бъде казано, не задържай нищо. И ако не е сега момента, да бъде твоята воля, да не е моята. Нали. Това е много тъпо, нали, в тия среди, когато се каже, сега трябва да направим хит, трябва да направиш летен хит. Нали, Иво Сиромахов много се шегува с това нещо. Аз съм фен на комедията на Иво. Той много се шегува, нали, конкретен изпълнител, няма да кажем име сега да се подиграм, кога идва новия летен хит
еди кой си, нали? То супер смешно, защото какво значи летен хит, нали? Примерно Summer Jam, някой мисли ли се, че сега като прави This ain't nothing but a... Просто хората са имали някаква емоция, лятна емоция, там не знам в Майами или къде е написана, пеят си за живота и то става просто химн на лятото. И като е лятото и всеки иска да си пусне, мога да е песен на 30 години от младостта на майка ми, примерно. Обаче всеки иска This ain't nothing but... И това са неща, които ти не можеш да ги лимитираш. И дори хора, които не вярват в Бог, те не знаят, но много често огромна част от изкуството, което е такова благодатно, в смисъл, което е с хубаво послание, с любов, с красота, с нали, изкуство, от което ти олеква емоционално, то е написано от Бог. Има изкуство написано от дявол, но това е, нали, друга тема, която се коментирали много от heavy metal изпълнителите от миналия век, които са свидетелствали, че влизат в студио от най-големите метал групи, които са, между другото, повечето от тях са били християни, но са използвали сатанизма, нали, и тия символи като нещо скандално за това време. Нали. Понеже но влизат в студио и казват, че имало действително продуценти, които са били такива демонични, които са внасяли такава атмосфера и са искали да има такава атмосфера. И те казват, просто като влизахме да записваме в студио, все едно нещо се променяше и ставаше супер дарк, чувствахме една тежест. А те не са били сатанисти, нали, тия изпълнители, просто казваха се едно нещо друго, взимаше контрола и точно както аз казвам, нали, Бог взима контрола, като пиша, примерно, някаква песен като Откровение, в която 5 минути споделяме една история, тя излиза в смисъл текст, който е 5 минути песен и излиза за 5 минути от ръцете ми, нали, тоест някой друг го пише, не го пише аз, но в същото време може и нечисти сили, нали? И когато текста е съответно, ще дойда, ще те убия, ще ти изкърта къщата, ще направя това и това с жената, нали? И така нататък. И такъв човек, примерно, като има успех и после каже слава на Бог, нали, за успеха, мога да си сигурен, нали, че това не го казвам аз, ами го казваха тези изпълнители от големите лейбъли, някъде, където наистина има индустрия, защото тук в България няма музикална индустрия и така нататък, нито има пари, нито има слава и успех в този смисъл, в който е нали, отвъд океана. Има разпознаваемо. Да, но те казаха смисъл там наистина дявола в много от ситуациите и в модерното изкуство, което в момента излиза. Lil Nas X, всякакви такива изпълнители, нали? Те вече не са прикрито демонични, те са открито сатанизъм. В смисъл, открит сатанизъм. Това преди 6-7 години. Аз лично нямаше го, не. След COVID-а, мисля, че и тримата може да се гласим, че след COVID-а стана някакъв шифт такъв в света и нещата почнаха да се променят по много странен начин. Определено. Той дявол беше, не е ли бил музикант всъщност? Херовин помазан за хваление. Ангел хвалител. Ангел хвалител. Той през музиката според мен много може да... Това пак тема, може би, която може да се развие изцяло. То реално е всичко това, което споделяме, нахвърляме просто някакви неща и търсим. Може би това ще е някакъв пилотен, който нахвърляме страшно много теми и в един момент просто си избираме емчета, това наистина трябва да го адресираме, да го разкостим. Помагаме според мен на зрителя да коментира отдолу някакви теми, които искат да разнищат. Пишете това да го кажем, пишете в коментарите теми, които да разискваме в следващи подкасти, какво би ви било интересно от нещата, които чухте за нас, какво бихте искали да чуете повече, по-дълбоко, нали, да се разисква, какви гости, защото имаме идея да каним гости, какъв тип гости или какъв тип неща бихте слушали, като от сега, нали, да кажем, че няма да правим дебати от типа на православие срещу протестантство, да каним някакви хора да се хулят, т.е. Пишете такива неща, които биха били в нещо в добър дух и нали, в този дух на изграждане, а не на деструктивно. Мисля, че има достатъчно други канали и възможности хора да се хулят и да се замерят. Но пишете теми, пишете име в коментарите, предложения за име. Това е много ключово, защото ние много време се опитвахме да търсим, всеки даваше предложение. И не казвайте тримата идиоти, защото вече си го... Не, между другото, това може да го направим. Това може да го направим в анкета и наистина да се смирим и да кажем, каквото име не дадат такова, ще дадеш и тримата да го пацне. Що пък не? Това ще ни е мърча, може би. Да, тримата го пацне.
другото, сега тук но идеята е, че наистина излязахме в момента да плуваме в открити води без лайф вест, такова жилетка. И решихме просто да седем, да го запишем. Говорихме. Факта е, че реално дойдохме, го направихме. Много от нещата, знаете ли, наскоро един човек, който изключително много уважавам и доста ми помогна за разбирането като цяло на Библията, на християнството и ми върна любовта към всичко. Наскоро ми даде един пример. Аз така откровен, въодушевен от всичките неща, които ми се случват в живота, защото последна година-две, така Бог, виждам, Бог доста силно движи. И хората около мен го забелязват и изобщо като цяло. Така, и аз такъв ентусиазиран, искам да му споделя на този човек какво се случва. Визирам Лучев реално. То, между другото е интересно, аз ще прекъсна тук. Между другото е интересно да кажем на хората, че точно покрай богослова Димитър Лучев, който аз съм гледал като гост в един епизод на Цанов на подкаста. Реално точно заради него си направихме общия чат, защото Марио вика, видяхме се веднъж на църква, навънка беше свръхдъждовно време и викаме, сега няма седим да си говорим на дъжда, си направим един чат и аз ще ви пратя на Лучев лекцията да я гледате после. И така направихме. Не сме я гледали. Но трябва да го поканим да я издесена. Да, но да се върна. Чакайте, че тотално аз имам интересно е, че точно заради този човек всъщност направихме общия чат и един ден трябва да го поканим и да му кажем, че той не е събрал. Това е директно покана към него. Но какво си говорихме с него? Аз съм ентусиазиран реално да му споделя всичко, което ми се случва. Аз с пастор Ники и на него му споделям какво се случва. Той ми каза следното нещо. Марио, започната работа, но не добре направена, е по-добре от незапочната работа. Тоест да не свършиш нищо. Ние понеже сме в едно време, в което се опитаме да бъдем перфекционисти, всичко да е изпипълно, да е направено. Аз, както ви казах, изключително педантичен, да има на всеки тук от нас план, да се вижда общ, широк, среден, близък, да се виждат порите на... Не, сериозно. И сега си казвам, Марио, стига, прекалено много се вдълбяваш някакви неща. Just... Over exaggerating. Да. И това е нещо, което супер много ми помогна. Според мен и хората вече има малко в тръст. We gotta just do it. Трябва нещо да започнеш. Не да изискаш от себе си нещо, което може би след 10 години ще постигнеш. Това е между другото това е грях. Аз вчера това си говорих с един човек във фитнес, защото той казва всеки път, защото излиза по интервюта, ми сподели, вика, всеки път излизам по интервюта и вика, се чувствам много уверена, после като се гледам, вика, си забелязвам всички грешки, как съм се движил неправилно, какъв лапсус съм направил, каква дума ми е избягала, и седя и си казвам, някой ако ме гледа си казва, този тъпанар с бедния речник не може тук две думи да вържа на кръст, пък аз съм изчел толкова книги и говоря колко се... И аз му казвам, човек, защото той е християнин, И аз му казвам, човек, че ти си вярваш християнин, Той казва, да, аз викам, не дей да се опитваш ти да си Христос. В смисъл, Бог позволява в някакви моменти ние да сме... И то точно в моментите, в които ти ще се покажеш по телевизията и ще искаш да си човека, да вземеш славата, той ще ти позволи ти да си неперфектен. Тоест той ще позволи ти да в някакъв момент да се счупиш пред хората, за да си свидетелство пред хората, те да не те славят тебе, да не кажат, лелето, брилянтно как говори, и косата му, и движенията му, и обувките му, и тогава се превръщаш в идол за хората. Именно. А той като те щупи пред хората и покаже, и ти като сам говориш за тия неща, което е супер важно, сам да говориш за нещата, в които се проваляш, хората си казват, ето това е човек като мене, и така няма идолопоклонство, защото иначе ще стане идолопоклонство. И той каза и много хубава перспектива, как ми го обясня. Аз казвам, защото иначе се възгордяваме и ние искаме да сме... Знаеш, сега се изкушавам да ви кажа следното нещо, тъй като се наех със задачата да обработя всичко това. И само като виждам колко много неща, той си викам, Марио, имаш много да го работваш, но в същото време си казвам, след като го споделяш това, не може, може да го оставим така, просто да видят недостатъците, моменти, в които не е перфект, да покажем перфектното, а да покажем недостатъците ни. Сега ще има да се гледаш, ще кажа, Марио, за
Какво си мислиш? Щях да кажа минута и 55, но тук има таймер и гледам, че сме на час и 55 минути. Ако искате леко да рапваме. Да, само аз понеже съвсем случайно, но не случайно, нали в Бога няма случайност, и отворих на една страница от първото послание на апостол Павел към Тимотей, 2 глава, и искам да прочета, понеже е озаглавено в моята Библия, чета ревизираното издание, но ревизираното издание на Словейковия превод, и тук са обозначени над определени пасажи с заглавия молитва за всички. И смятам, че е хубаво наистина да завършим подкаст с и то не моя, ами нали, на апостол Павел, и гласи така: 2 глава на първо послание към Тимотей. И така, увещавам преди всичко да отправяте молби, молитви, прошения, благодарения за всички човеци, за царе и за всички, които са високопоставени, за да имаме тих и спокоен живот в пълно благочестие и сериозност. Това е добро и благоприятно пред Бога, нашия Спасител. И тук удебелено, който иска да се спасят всички, много дебело подчертавам, всички човеци, и да достигнат до познание на истината. Иска всички да се спасят и да достигнат до познание на истината. Защото има само един Бог и един ходатай между Бога и човеците. Човекът Исус Христос Исус, който отдаде себе си като откуп за всички. Нещо засвидетелствано на съответното време. Амин. И това искам, нали, да приканя и хората, които ни гледат, ако има нещо, което не ви харесва в нас, или не ви харесва нещо в подкаста, моля да не ни хулите, да не ни обиждате, защото ние казваме още от първи епизод, че ще правим грешки и сме грешни в плътското си тяло, така че молете се за нас. Наистина, както се казва на чист православен, просим вашите молитви за нас грешните. Ако не знаете къде да намерите. Не, аз за себе си искрено го казвам, наистина хората да се молят, защото наистина промяната става не като обясниш на някой човек нещо, ами когато се молиш, наистина огромна сила има молитвата на праведника, така че нека се молим един за друг и да стоим здраво в Словото, като къща построена на скала, която няма да падне. Имен на Господа Исуса Христа. Слава на Господа за този много непрофесионално. Мега непрофесионално. Но въпреки всичко, и знаете ли, предвид това ще го гледаме след едно известно време и си кажем, това беше кота 0, която поставяме реално. Слава на нашия Господ Исус Христос, който дава там, където има нужда и снабдява и ни снабди с мъдрост и прозорливост отвъд нашата, да може да го осъществим този епизод и да не натоварим свръхизлишно хората. Наистина аз надявам се, не сме натоварили и обидили никой. И следващия път сме малко по-ведри и по-така, бих казал, по-отпуснати пред камера, тъй като за първи път имаме една сценична треска, въпреки че не за първи път заставаме, но... При вас е сценична, при мен си е треска. Да. Аз съм си... Да. Мен си ме тресе постоянно. Ще помолим. Минаваме в лигащина по-време. Окей, пичове. И брата и сестри и ляда. In the name of Jesus! Сега, край. Brothers and sisters! Благодарим, че изгледахте и останете до края. Абонирайте се за канала, който още най-вероятно няма да има име. Удрайте палци нагоре. Това няма да се реже, остава смеха. Пишете коментари, смеха от Господа. Исус Христос е бил човек с чувство за хумор. Следващия път ще ви го докажем. Жената, която отива на кладенца и му казва, няма мъж, той казва, да, имаш 5. Човек, ние продължаваме. Така че някой да не каже какво се хилите, това е за Бога, бъдете сериозни. Не, ако Бог дава да се хилим, се хилим. Защо да нямаме радост и време, в което да абонирайте се, ударите палци нагоре, пишете коментари. Се виждаме в най-скоро време, се надявам. Благодарим на Резонатор Хъб, че ни позволиха да наемем това студио в съботния ден, и благодарим на нашите жени, че ни позволиха, така надигнаха чехала и
да излезем в събота да запишем подкаст. Успяхме. Шегуваме се, да. Слава на Бог, наистина, и благодарим за търпението и за нервите да останете до края. До следващия епизод. Виждаме се. Виждаме се. Ай. Амигос.